Огледай се. Виждаш ли мечтата си? Ето тук, вътре в теб. Заключил си я, скрил си от всички. Виждаш ли мечтата си? Ето тук, вътре в теб. Заключил си я, скрил си от всички. Дори се опитваш да я скриеш и от себе си. Изоставил си я, опитваш се да забравиш за нея. Търси си извинения. Дори си станал добър в това. Да се оправдаваш думите: това си е просто детска мечта, нека бъдем реалисти. И слушаш хората, които ти повтарят да слезеш на земята. Да изоставиш фантазиите и мечтите и да правиш това, което е нормално. Да правиш това, което всички правят. Сега животът за теб е нещо, с което си се примирил. Но дълбоко в сърцето си ти знаеш, че заслужаваш повече. Знаеш, че имаш по-голям потенциал. Дълбоко в сърцето си чувстваш, че не си щастлив, защото това не е живота, за който мечтаеш. Това не е мечтата ти. Искаш да правиш велики неща, да опознаеш света, да оставиш следа след себе си. Но се страхуваш. Страхуваш се, че ако послушаш сърцето си и освободиш мечтата си, може да сгрешиш, да изгубиш контрол. Все пак всички ти казват, че е невъзможно, че не може да стане. На кого ще повярваш? Трябва да избереш, трябва да вземеш решение за това какво ще правиш с времето си, за живота си. Защото времето ти тук е ограничено. Нека ти покажа реалността с един малък пример. Знаеш ли кое е най-богатото място на Земята? Кое е най-богатата земя? Знаеш ли? Не е Китай, нито Русия, нито дори Дубай. Това са гробища. Защото в гробищата ще намериш изобретения, които никога няма да бъдат изобретени. Бизнеси, които никога няма да успеят. Песни, които няма да бъдат изпети. Книги, които никога няма да бъдат написани. Таланти, които никога няма да бъдат развити. Там ще намериш хора, които никога няма да се реализират, защото ги е било страх. Било ги е страх да рискуват. Също като теб. Но искаш ли да знаеш още нещо? Ти не си в гробището, все още. Виж, аз и всички ние имаме един живот. Само един живот. Един шанс. И всеки миг, който отминава, той отминава за винаги. И никога повече няма се върне. Огледай се. Какво виждаш? Една изоставена рушаща се къща, изоставена също като мечтите ти, също като живота ти, изоставена на време, а то е безпощадно. Остави миналото зад гърба си. Трябва да живее сега, днес, на момента. Виж този един момент, той е толкова ценен. Ние трябва да сме благодарни за него, да се отдадем изцяло на него, да извлечем колкото се може повече от него. Трябва да живеем в него, да му се наслаждаваме, да сме щастливи, да изживяваме мечтите си, защото те са възможни. Тази земя тук е на повече от милиард години. А ние хората, каквито сме в момента, сме едва на няколко хиляди години. Най-старият език е само на 6000 години. Първият самолет е излетял преди 100 години. Нямало е дори интернет преди 50 години, нито компютъри или мобилни телефони. И как може постоянно хората да се оправдават и да казват, че всичко, което е можело да се измисли, вече е измислено? Изобщо не сме тук от много време. Изобщо не сме се развили толкова много. Рекордът е на Гинес. Всяка година десетки хора подобряват тези рекорди и поставят нови. Нобеловите награди. Всяка година се раздават между 7 и 10 награди за иновации и постижения. Има толкова мечти, толкова идеи, толкова изобретения, които чакат да бъдат открити, толкова таланти, които чакат да покажат потенциала си, врати, които чакат да бъдат отворени, които чакат теб, чакат да се престрашиш. Хелън Келър, това е американски автор, първата жена, първият незрящ човек в света, който получава образование в сферата на изкуството. Попитали я веднъж, кое е по-лошо от това да се родиш без зрение? И знаете ли какво отговорила? По-лошо е да се родиш със зрение, но без поглед, без въображение. Това е единственото нещо, което ни различава от животното. Въображението. То създава всичко около нас. Всяко изобретение, всеки танц, всяка мелодия, която познаваме, са плод на човешкото въображение.
Защо не може да имаме лек за всички болести? Защо не може да имаме чиста вода, храна и образование за всеки човек на тази земя? Защо не може да имаме мир навсякъде? Защо трябва да умрем, за да отидем в рай? Нашата земя си е там горе, между звездите, окъпана светлина и топлина, отрупана с изобилие. Може да имаме рая точно тук и сега, само с една промяна, ето тук. Но защо не? Само защото някой казва, че е невъзможно, че не може да стане. Знаеш, че на критикът никой никога няма да издигне памет. Него никой няма да го помни. Някой ти казва как да живееш твой живот. Някой, който никога не е живял, който не е сбъднал и една мечта. Ще го послушаш ли? Ще бъдеш ли като него? Или ще бъдеш себе си? Ще живееш своя живот, своята мечта. Тук и сега. Твоите мечти са възможни. Тази мания да приличаме на останалите е разрушителна. Избави се от нея. Живей своя живот, не техния. Развий таланта си, надмини потенциала си. Бъди велик. Нека другите подражават на теб, не обратно. Не давай на този негативен свят да те превземе. Не му позволявай да те победи. Не дей да вървиш по стъпките на останалите. Не минавай по добре оттъпканите пътеки, по които всички ходят, защото е лесно. Пътеките, които водят до живот, който не живееш. Пътеките, които бавно погребват неосъществените ти мечти. Вместо това върви към онова, което мечтаеш и до което няма път. Стигни до там и остави диря след себе си. Диря, по която да вървят останалите.